Ето ти 3 прости правила в трейдинга, които ти задължително трябва да имаш. Първото е, трябва да имаш ясна цел. Ти трябва да имаш на всяка една сделка цел колко пари искаш да изкараш. Защото когато сделката ти направи твоята цел, ти трябва да я затвориш. Защото когато вече си изпълнил своята цел, тя вероятно ще върне много бързо, ти няма да имаш време да реагираш и профита, който си спечелил, всъщност ще го върнеш. Второто важно правило, представи си, че си на лов, имаш една пушка и 2 патрона всеки ден. Ти имаш 2 патрона, 2 сделки. Гръмнеш ли двете сделки, спираш да търгуваш край, фърляш пушката, ти нямаш повече патрони. Точка. При третото правило ще се повторя за милионен път. Спри да мислиш за парите, защото мислиш ли за парите, правиш грешки. Ако не можеш да отстоиш на факта, че парите ти отиват на минус и на плюс в програмата за търгуване, просто спри да я гледаш. Дай на някой твой приятел да я управлява, а ти само му казвай какво да купува, какво да продава и кога да затваря сделките. Ако видеото и съветите, които споделих с теб, са ти били полезни, можеш да ме последваш. Качвам постоянно неща на тема трейдинг. И ако искаш да станеш също добър трейдър, аз предлагам и цялостно обучение и мога да бъда лично твой ментор, за което можеш да видиш моят сайт bankotrading.com. Хубав ден от мен!